Всеки кош е избор. Помня първия път, когато стрелях. Бях още хлапея, кошът беше по-висок от мечтите ми. И все пак стрелях. Не защото знаех как, а защото исках. С времето се връщах тук все по-често. Една топка, един кош и тишината, която каза повече от всяка публика. Първите ми стрелби бяха пълни с надежда. После с разочарование, с инат. И накрая с разбиране, че стрелбата не е просто движение. Тя е избор. Избор да опиташ, когато умората те натиска. Да се изправиш, когато целият свят мълчи. Да вярваш, когато няма никакви гаранции. Всяка пропусната стрелба се учих не на баскетбол, а на смелост, на постоянство и търпение. Всяка вкарана печелих увереност. Но не се оставях на нея, защото знам, следващия кош не помни предишния. Той иска да дам всичко от мен. Пак и пак и пак. Така е с живота. Понякога си във форма, понякога си в дупка. Понякога всичко влиза, друг път нищо не се получава. Но играта продължава и ти избираш да спреш или да стреляш пак. На това игрище не съм просто баскетболист. Аз съм човек, който се учи да живее, да губи без да се срутва, да печели без да се възгордява, да стреля дори когато всички са срещу мен. Днес пак съм тук, същия ринг, същия асфалт, но аз не съм същия. Днес не стрелям само с ръцете си, а с опита, с раните, с вярата си. И ако трябва да обясня живота си с една картина, това ще е тя. Аз, с топка в ръка, вдигнал поглед към коша, готов да стрелям. Отново.